Добър вечер, уважаеми зрители! Днес 4 септември. Ето кратките новини на Деймос ТВ. По-важните теми днес са среща между общинското ръководство и директорите на училища в община Ракитово. Община Ракитово кандидатства пред Държавен фонд земеделие по мярка 322 обновяване и развитие на населените места. Вчера, 3 септември, понеделник, в залата на Общински съвет бе проведена среща между общинското ръководство и директорите на училища в общината. Темата беше готовността за откриване на новата учебна година. Заместник-кметът Краси Вандев обеща съдействие по текущите проблеми на директорите, за да бъде всичко нормално, когато бие първи училищен звънец тази година на 17 септември. Взето е решение тази година, 6 юни, община Ракитово да кандидатства пред Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция по мярка 322, обновяване и развитие на населените места от Програма за развитие на селските райони 2007-2013 година. Във връзка с направеното предложение от господин Любомир Петков, кмет на община Ракитово, относно кандидатстване на община Ракитово с проектно предложение, реконструкция, рехабилитация и благоустрояване на улична мрежа и тротуари в населени места на община Ракитово, град Ракитово, град Костандово и село Дорково, със следните подобекти. Реконструкция и рехабилитация на улична мрежа в Ракитово, улица Александър Стамболийски, улица Райна Княгиня, улица Иван Клинчаров. Реконструкция на тротуарна настилка на улица Васил Левски, град Костандово. Благоустрояване на улица Цепина в село Дорково. Очаква се решение за или против за приемането на проекта. Министър Павлова откри обновения градски парк в Пещера. Правителството се фокусира върху големите инфраструктурни проекти, но не забравя и по-малките градове като Пещера. Това казва при откриването на обектите по градска среда министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова. Тя бе придружена от Гинче Караминова, народен представител, доктор Дончо Баксанов, областен управител и Деница Николова, ръководител на управляващия орган по регионално развитие. Кметът на община Пещера Георги Козарев припомни, че проектът се реализира от община Пещера с финансовата подкрепа на регионално развитие 2007-2013, спомогнати от Европейския фонд за регионално развитие и от община Пещера. Нашият град се преобрази, той тръгва по нов път на развитие, за да може след няколко години да бъде на добро европейско ниво, каза още кмета Козарев. След промените в Закона за движение по пътищата и въвеждането на задължително каране с включени светлини от 7 август тази година, освен традиционните спорове за или против използването на фарове през деня, се появиха и други въпроси, свързани с тъй наречените дневни светлини. Един от тях е: законни ли са дневните светлини? Отговор на този въпрос дава Красимир Костов, главен инспектор в Пътна полиция при Генерална дирекция Национална полиция. Законни са дневните светлини, които са монтирани фабрично при производството на новите автомобили. В България вече има много автомобили, които са с фабрично монтирани светлини. Те се включват още с завъртането на контактния ключ. Всякакви импровизации, монтиране на самоделни, с неподходящи кружки, нанасяне на корекции на рефлекторите, пробиване на отвори в тях с цел монтаж на допълнителни светлини са незаконни и терминът за това нарушение е неразрешена промяна в конструкцията в превозното средство. Ето нещо интересно за плода кайсия и митовете, свързани с този плод. Латинското наименование на кайсията, принос арменика, означава арменска слива. Произходът най-вероятно е Индия. В Армения кайсията е пренесена и отглеждана толкова отдавна, че се смята за нейна родина, което личи от латинското наименование. Тя е заела интересно място във фолклора на различни страни. Китайците я асоциират с образованието и медицината. Китайски философ разказва, че Конфуций обучавал учениците си, използвайки дървен материал от кайсия. Сезонът на кайсиите е много кратък и има арабски израз, използван в Египет. Филмиш-миш, означаващ в сезона на кайсиите, като отговор на прибързано дадено обещание. В Америка, сред американските танкисти, кайсията е табу. Те не ядат, не внасят, защото се смята, че танковете Шърман по време на Втората световна война се повреждали, когато е имало консервирани кайсии. В Англия вярват, че да сънуваш кайсии е добро предзнаменование за късмет.
Турският идиом Бундан Яиса Шамди Каиса, който се превежда буквално "по-добро от това е само Кайсия от Дамаск", се използва когато нещо е станало по възможно най-добрия начин. А в нетрадиционните кухни на много народи има кулинарни комбинации с кайсия. Ето някои събития, които са се случили на днешния ден в миналото, 4 септември. 1888 година Джордж Истман патентова лентов фотоапарат и регистрира търговската марка Кодак. 1937 година родена е австралийската пловкиня Даун Фрейзър, единствената жена носителка на 8 златни медала от Олимпийските игри. 1942 година роден е Бисер Киров, български поп-изпълнител, китарист и композитор. 1954 произведен е първият български пеницилин, а на 5 септември е открит официално заводът за антибиотици в Разград. 1969 завършва първи етап от строителството на най-голямата топлоцентрала в България – ТЕЦ Марица Изток 2. На официалната церемония по закриването на световното първенство по авиомоделизъм за кордови модели в Пазарджик към всички участници беше отправена покана от кмета Тодор Попов през следващата 2013 отново да се състои кръг от Световната купа. Бяха изпълнени химни на победителите и богата концертна програма. В рамките на състезанието в клас F2A скоростни модели испанецът Луис Парамон успя да запази лидерството и грабна титлата. В клас F2B акробатични модели словенците Игор Бургер взе световната титла и сребро за Александър Штрек. В клас F2C Team Racing въздушна Формула 1 руснаците Андреев и Воробьов взеха световната титла. Българският тандем Йотов Колев изостанаха на 43-то място. Във въздушния бой клас F2D Комбат световен шампион само с една загубена битка на финала стана Аудрюс Растенис Литва. От български отбор се представи Ромео Дончев с 2 победи на четвъртфинала и 29-то място. Времето утре в община Ракитово, 5 септември, ще бъде слънчево. 11 минимална и 25 градуса максимална. Облачност 0%. Вятър безветрие до лек полъх. Влажността на въздуха 34-54%. Атмосферно налягане 1018 хектопаскала. Продължителността на деня 12 часа и 51 минути. Изгрева ще бъде в 6 часа и 53 минути, а залеза в 19 часа и 49. Магнитосферата с индекс ниво 3 утре 5 септември. Очаква се обстановката да бъде спокойна до слабо смутена в магнитното поле. Лунната фаза на намаляваща полупълна с осветено 77%. Това бяха кратките новини по Деймос ТВ. Благодарим ви за вниманието и много поздрави на всички българи по света, които ни гледат в интернет на нашата страница deimos.tv. Завършваме с мисълта на Еврипид, един от най-великите трагици на класическа Гърция. Всичко с мярка, това е най-доброто правило в живота. Лека вечер!